Калифорния, 40-те години на 20 век. Почитателите на сърфа имат проблем с малките вълни. В търсене на решение как да се справят с природата им хрумва гениална и доста абстрактна идея. Те слагат колела на дъските си и вместо по водата се спускат по наклонените улици. Така се появява прототипа на скейтборда или тротуарния сърф. В същите години, само на 11 000 км от Уест Коуст, на един друг бряг, този на Дунав, в Русе, зад желязната завеса, никой не е подозирал, че от това инженерно решение ще се роди една нова култура. Само за 30 години обаче тротуарния сърф прекосява целия свят. Стига до новото поколение, променя се, преминава през няколко трансформации, влиза в Русия, а оттам и в бившите комунистически страни. Мисля, че беше 88-ма година. Отначало бяхме просто няколко приятели, които се забавляваха. Стори ни се интересно да видиш една дъска, да се видиш с нея. Просто нещо различно, което видяхме. До сега не бяхме го виждали. Аз за първи път видях скейтборд в едно телевизионно предаване, мисля, че беше някакво спортно предаване по телевизията. И още тогава така ми привлече вниманието много силно. Първите скейтове, които намерихме, това бяха скейтове, които се произвеждаха в Съюза, сегашната Русия. И по някакви неведоми пътища бяха дошли до нас. През 60-те години на 20 век в САЩ новата мания сред младежите – скейтът набира скорост. Под краката на феновете му се редуват дъски с различна форма – рибки, лодки, банани, все класически бордове. Както за сърфистите, липсата на вълни е причина да бъдат много ядосани, така и за скейтърите. Липсата на места за каране води до търсене на алтернативи. На северния бряг в България годината е 1980-та. Момчетата с скейтовете се оглеждат за гладки места, мраморни площадки, хлъзгави настилки и защото се налага да се събират по паметници, площади, публични места, бързо се превръщат в заплаха за обществото според нормите на социалистическия режим. Оли и Флип се появяват на 11 000 км от Русе. Това са имената на първите трикове, които скейтерите са създали. А в България първите трикове идват в своето време със своето име – да изчезваме. Увлечени от новата си мания, скейтерите на западния бряг в Съединените щати организират първото си състезание. Годината е 1966-та, а първото състезание на последователите им на северния бряг в България в началото на 90-те години е било с властите. Карали сме на центъра, пред общината, където има гладък мрамор. И там беше много хубаво. Там карахме доста време. Така че вече там наистина се сблъскахме с обществото, така да се каже. Естествено, според мене, хората ни възприемат двупосочно. Имаше хора, които ни се радват, имаше хора, които смятат, че вършим нещо антисоциално, че разрушаваме и така нататък. Карането на скейтборд не е просто мода, това е един много труден спорт, който калява волята и подготвя хората за живота да се справят с трудностите. Това е един от най-трудните спортове, пак подчертавам, защото има много болка в него, докато се постигнат успехи. Другото, което мога да кажа, че обществото, руската общественост видя, че реално това не е вандалски спорт. Това не са вандалски актове на приумица, нечия приумица, да карат скейтборд или да се събират момчетата и момичетата. Това просто е един вид култура, един вид отправна точка. Те всички заедно по някакъв начин да бъдат сдружени в нашия град.
спортен клуб Русе Скейтбординг го създадохме през есента, октомври месец на 2005 година. Идеята ни тогава, както и сега, и за в бъдеще предполагам ще бъде, беше да организираме всички деца и тинейджери, които искат да се занимават с скейтбординг, включително и с инлай на скейтинг, което са всъщност ролерите и блейдовете, дори и BMX колелетата, да ги обединим в един клуб и да им направим истинска спортна площадка, която е специално направена, подчертавам, за техните нужди. Кеф има разнообразието и че някакви всички останали спортове, например, цял живот да хвърляш гюле или цял живот да тичаш на 100 метра или пък цял живот да гребеш. По една и съща техника, в скейт има много техники и се учиш цял живот постоянно на нови неща. Определено с музиката, скейтбординга има много тясна връзка и по-специално с стиловете хип-хоп и пънк-рок. Или някакъв вид рок, какъвто и да е. Когато гледаш едно скейт видео, така да се каже, със сигурност една скейт част, така да я нарека, тя върви на фона на музика. Така че всеки скейтер може да пусне музиката, която харесва и да кара на този фон. Така че мисля, че с музиката е доста по-близка връзката. Особено голяма част от скейтерите се занимават с музика. Дали ще свирят на китара, дали правят някакви битове, занимават с електронна музика, но това е като част от креативния процес, тъй като скейтерите са креативни личности и след като минат известна възраст, те започват да се занимават с други неща. И естествено, част от начина да почнат да създават нещо друго е да създават музика. Хората започват да карат скейт именно с желанието да усетят някакъв вид свобода, някакъв вид да изразят себе си като индивидуалисти, като отделна личност. И същото нещо би могло да им го даде и музиката, и особено пънка. Другото основно звено от уличната култура, това са графитите. Така наречените улични художници, срещу които предполагам много хора имат доста против, тъй като по-голямата част от тях са всъщност деца, неуки деца, които все още, за съжаление, си мислят, че им е позволено навсякъде да оставят своите подписи, автографи, по стени, по учреждения и така нататък, което и всъщност е основната ни цел да го спрем това нещо и да им покажем, че те трябва да бъдат също организирани, трябва да се учат на майсторство и тогава чак да показват своите умения на определените за целта места.
Нещо между спорт и изкуство е, защото спортисти трябва да са много креативни, което леко го няма в другите спортове и е хубаво. Скейт още няма практика децата да започват с треньор, започват сами гледайки филми. Има цяла индустрия, която се върти около това рекламна. Готино е. Чувството лепнеш нов трик е повече от нов секс. Ами много е приятно. Всеки път, когато идвам да карам, се чувствам чудесно и освободен. Ако, примерно, се чувствам зле, като дойда, като карам и се успокоявам по този начин и си го изкарвам само на дъската и се чувствам много добре така. Обществото винаги реагира, когато усети заплаха. В Норвегия годината е 1977. Правителството там гласува пълна забрана за скейтбординг. Притежанието на дъска се смята за престъпление, защото скейтерите застрашават живота на минувачите. Носа на бордове е забранен, карането се превръща в табу. Бунтари по природа, скейтерите успяват да го нарушат, макар че закона остава в сила 12 години. Така нелегалната за страната култура продължава да се развива на четирите си колела и не се пречупва въпреки нормите. И в името на хората, които са се борили за каузата да имат право да се плъзгат по закона, се ражда Световният ден на скейтерите – 21 юни. Гонки и преследване. Площадът пред Русенската опера е единственото място за каране на скейт в града през 2006 година. Той дава идеална възможност за трикове. Напрежението власти, общество, скейтъри расте. Постъпките на западните власти, макар и с 30 години закъснение, и в Русе е въведена пълна забрана за каране на скейт, ролери и колело по улиците в централната градска част. Причината е под индиго, като тази в Норвегия. Всички те застрашават живота и здравето на минувачите. Клуб Русе скейтбординг не са доволни от това и търсят начин да осигурят място за площадка. Запалени по идеята, че тя може да се построи на мястото на стария колодрум, попадат в политическо противоречие между местната власт и друга организация. Но във финалния трик бизнеса и общината вземат своето решение. На мястото на колодрума ще се строи. Едва няколко месеца по-късно, след много срещи и пререкания, все пак се намира място за площадка и в Русе. Първата и за сега единствената. Накрая се спряхме на задния двор, да го наречем, който е и паркинг. Беше и паркинг на Дома на културата. От общината просто асфалтираха това място наново и сложиха му един знак – игрище за скейтборд. Даже бяха пропуснали тъто в думата скейтборд. Ние сме предлагали на общината там да се направи ограда, да се сложат и камери. Тези наши предложения бяха по-настоятелни сега, последната година, 2010-та. Разбираме, че има финансова криза и недостиг на пари. Никой не е имал някакво настроение срещу тези деца, които практикуват екстремни спортове. Просто мястото, където те искаха да правят това, може би подхлаждане и от някои други интереси, не е тук, на центъра. Разбира се, направихме тази площадка. Мисля, че се утвърди като едно добро място, където могат да практикуват екстремните си спортове. В край на краища това намали напрежението на живущите в тази част на града. Има отделни изключения, но се надявам с течение на времето и те да заглъхнат. Понякога караме на някакви места в града, които са частни и така нататък, обаче нито ги чупиме, нито правиме лоши неща. Не сме наркомани. В смисъл, обществото не ни харесва много. Хората не са запознати въобще с цялата работа и във всяка среда има поп, гил, вандали, както казвате, гил. Така че и при скейтерите, и при всеки друг. Много неща се промениха за добро в Русе, в областта на скейтбординга и уличната култура, откакто създадохме тази скейтбордна площадка. Това е един спорт, който е много хубав, след като детето се реализира и не само той, други се реализират, защо трябва да се гледа с друго око.
на този спорт. Сега всички дори сме на състезанието. Защото ми харесва спорта, сина ми го практикува и сега ще участва. От Шумен дойдохме и доведохме децата да погледат. Голямата се занимава с скейт. Аз се поощрявам да спортува. Предпочитам да седи по скейт парковите, отколкото пред компютъра. Възхищавам се, това никак не е лесен спорт, особено на младите деца толкова много умения имат с тях. Стига да има къде да спортуват, защото тия места са не са много ограничени. За щастие, отдавна намаляха упреците към момчета и момичета, които практикуват скейтбординга. Защото просто обществото на Русе, обществеността, разбра, че това не е вандалски акт. Това не е, не е, тази дума, според мен, трябва тотално да бъде премахната, когато се говори за скейтбординг. Това е един много труден съвременен спорт, роден в съвременния град. Искам се да вярвам, че отношението на хората е вече позитивно. Че това не е просто, първо, те не го възприемат като някакъв вид игра или загуба на време. Надявам се хората да го възприемат като някакъв начин младежта да прекарва свободното си време по позитивен начин и младежите да се развиват по този начин. Когато температурата се покачи до 40 на слънце, асфалта се топи, а протритите кецове се плъзгат леко по дъската, от някъде се чува тракане на колела по гладката настилка. Шумът е от първия скейт фестивал в най-горещия дунавски град. Той става факт през 2007 година. Международно дружество Елиас Канети и фондация Робърт Бош, които развиват алтернативните култури, помагат и на скейтерите в Русе. За 4 години феста набира скорост, а през пролетта на 2010 за него вече се знае и извън границите на страната. На пръв поглед нищо не тормози минувачите, но за участниците битката е почти предрешена. Научи се набива русенеца Владимир Иванов, известен в средите като Гибона. Дъските на конкуренцията се трошат от нерви, защото трябва да се сблъскат не с кого да е, а с скейтър за 2009 година в България. Преди 7 години беше с един приятел от квартала двамата. С рибките почнахме да караме. Той има е обичайно, всеки тей се запалва. Приятели, рибки, руски скейтове. От нищо. Няма лишения в този спорт. Правиш ти, което ти е кеф, чувстваш се добре. Той е начинът. Начало от големите скейтъри, те винаги и те. Гледаш големите какво правят, мъчиш, питаш ги, притесняваш се, дали сега ще ми обяснят този трик. Задаваш въпроси, те отначало. Ако не задаваш въпроси, няма как да стане, не мога да прогресираш. Ами сега от големите скейтъри, деца в щатите, от тези протите, професионалистите. Гледаме постоянно нови филмчета с тях и те, иначе няма как. Добре, че ги има, да, иначе в България се достига само до едно ниво и оттам вече не мога да дърпаш напред, защото нямаме достатъчно условия. Не е много трудно, ако караш всеки ден, то е начинът. Трябва всеки ден да се кара, да има яко прогрес. Иначе няма как да стане цялата работа. Is in your head.
Доста. По някой път съм даже от сутринта, видите, на две смени. Начин на живот е предимно. В смисъл, ако е само спорт, не става, защото няма как да го усетиш. Пък ние го усещаме със сърцата си. Всичко се получава много по-добре. Тъй. Професия може, обаче или трябва да ти е много талант. За България е малко трудно, защото нямаме условия. В смисъл, малко се раждат и трябва да... Няма просто как да стане. Няма никакви условия, нямаме паркове. Няма къде да го практикуваш. Гонят на от всички места. И много е трудно. Трябва да се борим за нея, щом са не спечелили. Трябва да покажем на хората, че Русе не е само провинция. Ами, има силни карачи тук и от малките има много таланти в момента. Почват момчетата да карат много добре и усещам, че ще има много голямо развитие за напред. Днес Европа и САЩ се раят за скейтбордистите. На сушата тротуарните сърфове вече се радват на много изкуствени терени, наричани скейтпаркове. Първият е построен през 70-те години на миналия век. Следват още и още. И докато Стокхолмското предградие Хегдален вече се готвят за състезанието Quicksilver Bowl Riders 2010, като строят най-големия скейтпарк в Европа, на северния бряг на България скейтерите също мечтаят за нещо по-голямо от един декар стар паркинг с лоша настилка. Но Русе едва ли може да се сравнява с Стокхолм, където общината е отделила 3 милиона евро, за да издигне съоръжения върху рекордните 7500 квадратни метра. Най-големия дунавски град с 160 000 жители, местата за каране са ограничени дори за велосипедистите и хората на кънки. За тях са изградени само една скейт площадка и само една велоалея. Никога не е мислено за такъв начин на придвижване в Русе специално и това ни създава изключителни затруднения за проектиране на велоалеи. Там, където има възможност, сме проектирали и мисля, че се ползват, и то рационално се ползват от малки и големи. Включително аз в събота неделя ми остава време, когато намира такова, да покарам малко колело. Но трудно ще може да направим града такъв, какъвто са другите европейски градове за нормално придвижване с велосипед на територията на целия град. Това е най-важното условие, за да съществува нашия спорт, за да провеждаме състезание на настилката. Трябва да бъде бетонова настилка. Площадката може да бъде дадена от общината, на даден от общината терен, където и да е в централната част. Дори в крайен случай сме съгласни да не чак в най-централната част на града. Да бъде една добра локация, докато лесно се може да се стига, но да знаем, че е специално за нас, че е заградена от всякъде, че не може там всеки да отиде, да щупи, да вземе, да надраска и да направи каквото и да е било нещо нередно. Това, което аз смятам, че може да се направи, е просто да се дава повече информация на обществото
за това какво представлява скейтбординга, каква е идеята, какво младите хора се опитват да изразят като карат скейтбординг и че това не е някакъв деструктивен спорт, а точно обратното, това е начин да създадеш нещо. Пограбавата настилка на общественото отношение по ръба между феновете и опонентите си скейтът продължава да се плъзга напред, заобикаляйки главните пешеходни улици, камерите, натоварените булеварди и краката на минувачите. На четирите си колела се придвижва леко, понякога дори тайно, почуквайки тихо по тротуара, готов за още по-висок скок и още по-труден трик върху рампата на своята световна култура. You felt like gratitude.